Аз го видях, ти изсъска. 3 кила, 3 кила. Не, това е пчелци. А? Ти ги оплаши, мене. Някъде отиде чак. Мале, той мина през всички приятели. Сега да го беше 3 часа, нямам толкова, ще ми свърши филма, лентата. Чакай всякъде да иде. Ова, аз го видях. Марин приготвя големия кеп сега. Отиде 3 кила сега. Той може с 10 двойци там, да ги минем всичките. Охо, колко кила? Трябва да сложиш кантара на таковата, на парицата в мене. Така, ако за някой дребни, ко само да схъбим лентата. Ти сега ще го караш до Пловдив така, бе. С приклякане. Марин се чуди от коя страна да подаде кепа. Къде го видя? Охо. Добре, добре. Има към 6 кг. Иска да бяга. Оп! Айде, мой тъмче! Айде! Я да видим! Айде две да, ситам кило. Фани тази корда. Фани първо тази въйца, бе. Чакай му тачко. Ще смажете в... Ще кажа. Как го видях, че дръпна да не бе гледа да... Стана дълбочинно такова ли бе? Айде. Айде, фърли го обратно сега. Ето го фаща в очите. И браво, ай, чистито. Айде, чисти. Ето да оправим. Айде. Я да го види така. Айде, но... Това фиганко да го заснеме. Ехе. Айде, мата. И кръв. Дълга флигорна.